Здравейте, твичери! Намираме се на най-якия хотел за рибари. Може да ловите директно от къщичките, да не говорим, че ресторанта се намира в водата. Уникално място, на което ще ловим костури, кефали, а вечерта ще пробваме и сом, така че не изпускайте нито една секунда от това видео. Ооо, буца, бе, буца! Защото ще бъде адски интересно. Ай! Хора, видех сомове, видех огромни сомове. Огромни сомове, човек. Майко мила, трябва им сложа нещо по-голямо. Пускай камерата, брат. Пускай камерата, аз съм слайд. Това ударили край. Че да му сложа някаква примамка. Мале, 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 мале. Еге, еге. Аз оплетох, разтреперах се, огромни сомове. Аре, бе, какво стана тук, бе? Човек, това ако ми удари. Не, бе, брат, малко по-надълбоко са сомовете. Сега ще ги видиш. Е, тук върват, е, тук са. Аз ги видях, ти си без очила. Огромни сомове, такива по 10-15 кила. Дета ти удара та край. Пати сумиците, бати нещо. Избегаха. Много големи, човек. Удари ми един голем клен, ама не се закачи. Даже трябва да го имам на камера. Прицопването удари. 100 лайт, имаше гигона до нощта. Почва да става интересно, видях два огромни сома между 15 и 20 кг. Ще пробваме на там костури. Пропадам с едно грамче, вече съм до дъното. Интересно, че въдицата усеща и един грам без никакви ядове. Оп, удар, пак удар. Интересно, че са, явно са много дребни рибките, щом не ще да се закача дори на този малкия силикон на Онар. Той е за много капризни риби. Направо ме сцепват, всяка проводка ми удар. Е, сега ще го фан. Ей, нано лайт. Аре, бе. Том капризничат и са малки, им слагаме тая светещата глава и малкия силикон на Онар. Его е, първите, вижте какви аквариумни рибки. Нано джигитас. Аз си ги докарах тук и ги починах един след един. Ма без отежнение, без нищо. Е, тук и ще ги, ще ги извлача целият пасаж. Еге, пак. Само като им твичнеш, човек, лошото е, че са толкова дребни, че нямат сила да се закачат от тежестта си. Имаме ни куки точно като за тех, дече ги издръгна целият пасаж, оп. Оу, видех, дойде батко им. Най-едрия, който съм видял до сега. Опа, лакомник. Гледай, човек, тя няма сила да се пробият, толкова са дребни. Обаче бройка, майка. Ела тук. Оу, то беше голям, то беше голям. Оп. А е, още един бейби, сега ще си направя в аквариум, е такия малки пасажче, пасаж с травници. Нека слънчак ме атакува, брат, и след това пак костурче. Ела тук, бе. Ела тук ги вада един след един. А? А какви големи, бе. Май големи. Ела, спасишка под. О, котио, първия. Първия подчитав. Е, това са от читавите рибки. Първия подчитав гладник. Рокин Форса ги усеща и без такова. Ето го първото гладниче. А, така. Едвам пипат много гадно. Аре, като си толкова отворен, първата клензила. Първата клензила на Рокин силикончето. Рокин въдица с Рокин силикончи кеп. Имаме ли, майка? Фанах кефала, майка. Нема ли да хелпнеш, бе? Аре, бе, брат. Ела, мета, и тук съм ги събрал всичките. Има сигурно над 20 кефала. Еми, не знам с какво ми кепнеш. Тук мура го. Голям е. До колата ли, бе? Епа, ще издържим ли до колата да го държа този звер, бе? Дано не се откачили, не се забия нека. Абе, не. Тие съм ги гледал. Я ходи тък му, ако ковнаме нещо по-големо. Оха, котио. Ето, сега ще го измура тък му, докато си дошъл е готов. То си е 40 так. Хубава риба. Излъга се на Rockin Bite с Rockin Force, baby. Страшен кеф, започнахме добре, а още не сме се настанили, деца, вика, не сме си свалили багаж. В випаджийската къща с жикузито. До вечера очаквайте риболов от жикузито. Не, майко мила, каква голяма клензила. Това е някаква майка. Пускам телефона, за да може да го видите. Леле, вижте колко е дърто. Значи мога, ако е 40-50, вижте го то. Вижте го то дъртия. Леле, то е 3 кила. Майко мила, гледайте. Е, баси прасето. Стига, бе, хора. Сигурно съм ухванал женската. Гледайте. Това дърта клензила, не знам дали го видяхте на камерата изобщо. Опа, е, това е кеп, аре, че представ си е сега да го изтървеме тук. Топни го под вода. То откачи, бе, човек. Абе, откъде толкова павър? Не, бе, топни го кепа ти, бе. Топни го долу. Топни го долу под водата и аз ще го прикарам, защото той като го... Не в садката, бе, не в садката. Баси, аз си мислих, че съм фанал се едвам за муцуната отгоре. Браво, бе, дигър! Бум! Бум! Лунгур! Охо! Его виж, едвам за кожичката. Яваме, ще тракнеш. Ето това е един от големите, ако се оказа, че всъщност е малката риба, защото дедо му мина да го види какво прави това пакостник.
А да се надяваме да хванеме и дядо му следващия път. Ще го изненадаме сутрин или вечер, когато са по-активни, защото сега само следват воблерите и не искат да взимат. Хит! Черен! То го застопорих, аре то по-малък, ще се пробвам да го вдигна. Rocking Bay, baby, Rocking Bay! Ау, черен, даже е фанал коралов риф, гледай го какъв е хубавец. Черняк, ле. Още едно рибенце. Още една 30-40, а уж дойдохме за костури, ама май го обръщаме на кефали. Поне докато се накефим, след това минаваме на костурчетата. Точно под дравцето са рибите. А Румка, там ли беха? Румен, докато е в бокса, аз се възползвам и ще метна е там под дървото. Фанах им цаката на капризните кефали. Хоп, воичката няма проблем да метне. Само ги подмамвам. Чакайте, че не съм затегнал аванса от последния. И екшън! Как е? То отразеното скамей. Опа! Кефалос! Хит! Rocking Bait! Прилича им на боболечка. Страхотно кефалче! Страхотно просто. А ти дам едно дед прилича на брабинец. Само го водиш леко и само тук го потупваш. Обаче кучетата усещат и измамата искат по-бързо да им завъртиш, за да го вземат. Има някаква патица в джакузито. Ето я патката си е сама в джакузито. Да, приятна водичка. А не бе, швепс. Имаш ли такова? Имаш ли кука? Не. Е, с това прави. Махни си куката от това и служи е този силико. Аз е стогил. Ама без такова, виж? Без отежнение. Защото иначе се усещат. Леле, бързо преди Румен да е дошъл. Леле. Румка, гледаш ли, цак, правиш така и той може би направо го взима. Скиш тук, какво става, бе, чу? Те и оклеите атакуват. Майко, къв ми се метна, братле. Къв ми се метна, гледай как ми свали силикона. Малко по-натам ще ви покажа какви силикони ползваме в този риболов, защото сега няма време. Ох, котио, има кефали отдолу под това. Колега, може, че ми пречи шок да мина да метна отдолу под тия пранго. Леле, какви излезнаха, брато, и немах ти удари ни един сега. С какво си? Удари ли? Ма с какво беше? Това, гледаш, мятам точно под панела, където са рибите. И удар. Ей, как бе, гледай как ме смута, направо ме върза на възел. Къв кеп за тая пинюга, бе! Е, тук мога да решиме на дуспи кой ще спи на дивана, ако се окаже равен резултат. Ей, кефалите, вижте колко са много. А, не, няма да може да видите. Да, ей, бързо чилата се виде, брат. Ще метна направо тук, за да не ги оплаша. Ей, така. Ето, веднага ударих. Казах ви. От далече и вътре. Хубав кефалюк. Ей, колко са много. Вече приключихме с силиконите и ги почнахме на воблери. Полянски. Ау, къв е черен. Черен бабарак. Право в десетката. Долго имам на тревните площи. Е, ще не иска да ми взимат това, бе. Е, как ще ти го вземат? То мое име голем. То най-добре с единична кука и с оня малкия. Как да ти го вземат, бе? Кво си ти, бе? А, помислих си, че е костур, ама не. Отново кефал. Не, е таков на некоя гъска, бе. Хванах го. И то е топалка, издебна го тука през това, обаче не знам как ще го хвана сега. Ако се тръсне, чао. Иначе е доста добър. Аз се тръсна, аз къса. Оха, на батко. Ой, попалката. Много хубав. Румбакис, готово ли е джакузито? А, имаме ли джакузи? То не ме очакваше. Караме катуна и да видим за какво се случва. Ето я и къщата как изглежда. Опа, който хване по-малко риба, спи на дивана. За сега е Румен. Я да си видя стаята, че съм с 10 костура и 10 кепала напред. Топ. Аз ще мога да ги лова и от тераса. Сега вадиме силиконите, днес ще пробваме Rocking Bait, защото имам нова въйца, Rocking Force и пробваме Rocking Bait. Ете я малките за сафрит, няма костур, който да им устои, ако не иска на нищо друго, на микровърма ще го вземе. Румка, взимай си от тия, служебни са майка. Отдолу е Rocking Bait,
Отгоре е микроуърм, така че да хванеме дори и най-дребните, а с тая въдичка ги усещам доста добре. Започваме! Първата риба, интересно, че почти се усеща на въдицата. Ето го! Малък парчовин. Аз ви казах, че ако не искат долу на Rocking Bait-а, ще вземат микроуърма със сигурност. Е, това е перфектното аквариумно костурче за пикок басове. Калвели, колега. Ало, здравейте. Здравейте. Искам да поръчам пица за къща 6. Всичко освен пици. Да. Не ни трябва. Благодаря за храната. Чао. Правим обедна почивка, докато ловиме. Бомбахи се заби нещо голямо. Полдария. Извънна после, че фарах тук е най-добре. Кефал от терас. Браво. Абе, това даде ряс, а? Дали какво станава? Майко, то е огромен, бе чу. Чай, сега ще го видим как да го пребориме това. Май ще спиш на дивана. Как спим на дивана, бе? Аз съм с няколко клена преди тебе. Яло, гледай то. Оп, как хубаво залепна. Аз викам да не те удари някой голем костур. 35-ичка. И изненада. Оп. Опа, ранка. Е, тука ще пускаме кефалите. Това го оставяме за вечерта. Ай! Понеже е много голямо езерото, направо влизаме с колелото. Оп, за малко те закача. Его моето тъкъмче. Това и ей туй, за дребните. Бей не скача, бейки съм смел и безотговорен. Е, тука ще лува под на хората терасите. Оу, бабанка! Чуда се, силикон ли е, костур ли е? Не идвай на тази страна, бе. Колко пан, бе. Се обърнем, батко, да потънем. Там е съдезил. Колко пан, бе. Е, това е. Отиваме да си вземеме живарника, който е избягал и се носи спокойно, е там някъде. Оттупах един движение. Къде са по-едрите костури, бе, байко? Виж, че се фащат само на микроуърма. Обаче микроуърмчето го взимат безцеремонно. Трепери, трепери. А, къде остидоха едрите костури? Тук са само бабалюшки. Точно за рибителен материал. Его, само е това го взима. Първото метане и микроуърма, нищо друго не мога да лапнат ти. Е, кефалюите вече, там е топ. Първи. Тък му си помислихме, че хванахме първия голям костур, а то слънчак. То слънчак. Его е то красив слънчак. Ще го взема за аквариума при пикоците. Да си имаме диви рибки. Пойме ли го за диванното, за диванния челендж? Не, защото се мърда, се дой. Дай е тука под дървото. Завий му малко, бе, виж е тука не пръска. Е, това е късмет, тък му влезнахме и ни наваля. Положението е бедствено. Да се надяваме, че е на облак и ще ни се размине. Давам газ към къщичката и направо ще ловя отвъд. Да видим дали ще ми се получи да ловя отвъд. Чакай, бе, къде отида, бе? Корабокрушенец. Е, намокри ли се? Не е мокри. Не, скъпче, не дей. Не дей, че се обокриш. Западава ли го връзваш? Западава, да. Много добра идея. Да вземе водното колело. Анати. И влизаме вътре в къщата и продължаваме да ловим на джикче в бурята, на сух. Хванах през терас, ето го през саксията и право при мен. Аре, чакал, ве, майка. И от банята ли ме? Е, тук от терасата, отвътре от стаята. Его. Хедшот. Аз тия са шуария. Още една вътре от... Още една рибка вътре от спалнята. Мисля, че удари и тука или се откачи. Не, откачи се. И продължаваме да си ги ловим от кухнята. Тука, оп, закачи се в саксията. Я да го видим. Саксияно костурче. Синоптика прогноза и да ална костура кефала и штуката да барна. Дофейте ще търся от София до Варна. Взимам тъка ми те и дим. То го фанах. Е, това може би най-големия, брат. Леле. Да. Това най-големи. Метай, сега всичките големи са покрай него, метай. Ама махни това, бе, брат, така нищо не правиш. Без отежнение на Рокки. Майко! Това, какво правим? Бидон? Е, не, това само ако дигна заради възела, ще ми се скъс. Това е огромен, човек, това е огромен. Ле.
Нищо не може да направиш така, бе. То как ме зее, глътнаве много. Е там, арела е там, ще ми помогнеш да го фанем. Аз ще го измура. Ма тия го следват, ако метнеш силикон, че ще откачат. Майко, тая е огромна буца. Rocking Force, baby! Майко, то е най-голем. Най-големата буца. Не взе микроурма. Чай тук да не пререже. Е, не, май. Май без кеп няма да ста. Да, бе, това ти кажа, че ако метнеш без отежнение, виж как всичките го следват, е така излезе един огромен, то сигурно е баща им. А? Еми, елах, помогни, бе. Даже ако ми дадеш кеп, ще гребна и още няколко. Не само това. Не, фанал се е на ръбчето. Ела да фани въйцата по небе. Фани въйцата, аз ще го гепа за врата. И после на другата обиколка ще вземеме това. Ето, фани да усетиш как е става хубава въйца и как спиш на дивана. Готов ли си? Оха, батко! На батко буцата. Трофи клен зила. Вижте къде е лапнал силикона. Ето я голямата бучка, точно тук до ресторанта. Продължаваме за още такива трофейки. Оу, ковнах ли те, бе? Ето, баш пъпи часа ли е по главата? Румка! Къв кеп! И хой да си оправиш дивана! Къв кеп! Кепа е ясен! Оп! Его, байко ти, виж, има някаква такова по главата. Оооо, извадих ли тази под ресторанта? Диван парти! Ей, ала са и метничико последваха неговите роднини. Я? Не, избегах. Диван парти, майка. Его е, от зуби си и той. Айде, идва и ти без кеп. Оха! Рокин! Keep on rolling, baby. Колега, леко. Леко, колега. Четвърти. Това не е твой. Да. Ти си на дивана, ватко, с кефалите вода. 10 на 2. Его и той. Оу, какъв е красив. И той изпъна кокъл. Красавец. Супер дупер флай. Ето и той още един. Ей, чакай. Стой. Румен поведе цяло стадо. Гледайте сега, я да видя дали. Ти си им фанал бучкача ли? Ето, да, и аз фанах. Аз фанах женската. Това е най-големия. Отивам към дивана, а? Мале, брат, чакай. Чакай, той ще го извада. Стой, той първо си извада моя. Мазало, мале, тук какво става, бе, брато? Е, тука е моя. Я да го видим първо да извадим моето. Мале, бангото луп. Кво направи ти, бе, майка? Пак ли малки ги не ловиш? Дивана си. А, на дивана ли съм? Оп. Право в десетката. Леко. Това е колко всички къде хвана. Така ли? Дай да го видя. Дай. Сколко, майко, сколко дебела корда си? Дай. Слаба беше. Слаба беше. Ей, го е, с това. Къде тръгна, бе? Ще го гепа, бе. Преключи. То беше огромен човек. То беше трофейка. Само тръгнах леко нагоре и приключи. Няма трябва да си вземе кепа, байче. Така не става. Кво имаш, бе? Ти имаш само ролка, то тук няма нищо. Имам вика 018. Е, сега ще хвана е тук 100%. Са се набили хиляди кефали. Ох, как ме удари. Само че са малки. Тук са буците. Е, тук ще метна. Румен закачи. Хвана ли, бе? А вижте, оттам е дивата ръка. Хвана ли? Дивана, майка, дивана те зове. Хай към диван, бе. Я? О-хо-хо-хо. Добре, стой са. Е, то пак ще скъса. Не, ще скъса. Дай. Опа. Браво. Ето. Чук. Че си? Ти лахме. Ти опарицата. Аз
обаче това ще им въртна една въртка и съсед това на ученцето на дупето да видя дали ще ударят. Това е воблер между Owner и Jackal. О, то се хвана. Манечкия се хвана. Браво, бе, тази въдица почна да ми става любима. То се ковна, обаче на воблерчето се лъжат малките. Страшен кеф. Това го имаме и като лайфшот. Ето сега може да видите, его е окото на дупето и хвана костурче. Е, сега ще видите как ще ме вземе. Ето тук. Точно на ръба. Ето. Ето, казах ви. Keep on rockin'. Изкарах го от поддока. То чу шляпането и дойде. Диван, диван! Чули как пляска на дивана? Ето. Това най-си го харесва. А, не иска. Не иска, защото ти не ги разбираш. Не иска, защото ти не ги разбираш. При мен не иска, защото ти се спи на дивана. Е, ти им влезна грубо, бра. Ти им влезна. Е, тука, мете. Дойдоха. Мете. Мете и пусна. Давай. Ти си. Хайде, дай навързано куче. Давай, те си мислят, че. Те като шляпа отгоре си мислят, че такова. Е, ма един ти го лъпна, аз видех с очилата. Ти като си без очила. Сеща се той като се разшляпа и те си мислят, че има нещо. Ето. Дай, метни им на тоя дърти. На кой е по-малък той спира дивара? Да. Вълната с 10 бройки, дублето си е дубле. Да се откачи, бе. Да, огън. Огън. Чакай, аз минавам. Ох, толкова. Давай. Да, толкова ковна и ти. Отново дубле. Тук е малко кейдж. Еми да. Оп. Номер едно. Давай го и твоя. Номер уно. Майва да го фанеш. Оп. Твоите, що се ги изпускам, не знам, брат. Оп, полегнала Тодорка. Айде. Мами ни благи близнет. Абе, моя пак по-малък. Аре, бе. Е там ли? Опани линията, момче. Опа! Екшън! Директно от място на събитието. О, толкова голям пак. Аре, чакам те за дубъл. А така, този път си по-малък от мен. Още едно дубле. Ти снимаш ли, бе? Или не? Не пробваш, ти скъса и нямаме куки. Айде към прекия път, за да мога да го изкараме буцанина. Оха, котио. Аре, добре познатата система от кейчето. А имаме кеп за чудо и приказ на Golden Catch. Страхотен кеп. О, дебеланко. Аре, дай. Мацата помага кепчос. Хит. Злобен хит. То беше голям и удари. Злобно, много злобно. Право ги лъжиме като басове са. Много са хитри тия клендаци. Не е истина как забравихме кепа чак в другия край на езерото. И не може да стигнем оттам, защото кълвът като поводели. Направо се разбихме от кефали. Его е тука по стълбичките. Абе, на здраве колега, за това, че ще спиш на дивана. Абе, на здраве. Дето се връщам. На диета съм, брат. Ама ловиш ли, бе? Оп, удари ми, бе. Удари ми. Его пак. Ти ли удреш? Не? Удари. Аз докато си ям бургера, Румен хвана, вижте на какво. Хоп. Откъде имаш тази клатушка, бе? Тая въртележка. И аз това се зачуих, защото тия са нови. Ето от тази страна е бургерчето, от тук ловиме риба. Е, няма такъв кеф. Значи ги фаща тая. С перцето точно оранжевката. Чакай, майка. Гледайте котката как се нежи тук. Чака риба. Гледай как чака кефала. Готова е да скочи, хора. Той ти е голям, бе. Мацо. Не е истина просто. Той ти е голям, мацо, не скаче. Той ти е голям. Е, трофи. Трофи кефалче. Супер, още една 40. Право десетката. Момента на истината да видим дали на Румен въдицата е там. Защото сложихме за сом, а от другата страна не я видяхме. Една каракуда, Румен заложи една каракуда на долната кука, черен дроп. Дано въдицата да е тук. Тук ли е? Пак извади късмет. А иначе беше изтръпнал. Тук е въдицата, не я е взел чичо сом. По принцип има и сом. Сега ще проверим какво се случва.
Тук е, брат, не е Барнал. Е, имаш късмет, иначе щеше да иде един Innovation и един Twin. Перфектната комбинация щеше да е някъде в Гьове, някой щеше да си я закачи с бонус сомче. Най-накрая да закачиш точно толкова големи. Точно толкова големи, да по три пъти гонеше мухите и накрая го изпляска. Оо, обаче кепа. Аха, е там е. Праше големи кръгове, хора. Това е голяма риба. Другите излизаха много лесно. Румка! Фарах, царя! С 0.16 и ме е страх да го напъна. А Румен мисля, че не ми вярва и ще трябва сам да се преборя и да взема кеп. Дано не се откачи рибата, защото мисля, че е най-стойностната риба за днес. Най-стойностната риба. Дори не мога да го дигна да го видя. Сметнете каква клензила. Обираше мухите, три пъти щеше ми вземе въдицата от ръцете и сега го заковах. Не, не ми дай изобщо да го видя. Сега поне ще отида до кеп. О, мой си, мой си, мой си. Мой си живот, но край, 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 край. Покажи се. Румка, не мога да го видя, брат. Огромен е, ела тука. Почнаха да гонат мухите някакви огромни топалки. Не за кепа, бе, да дойш да си фанеш и ти, бе, брат, като подводница. Не съм сигурен даш дали е кефал. Не, въобще не ми дава да го мръдна, а 0.16 ме е страх да го напъна. Нещо огромно е. Нали знаеш тия как излизат малките? Е, тоя не ще. Затягам му все повече и повече, но честно да ви кажа, не ми се иска да го напъна, за да не го изгуба. Това може би е рибата на деня. Дано не съм се, със сигурност не съм се заблудил. Огромен е. Батко, нали знаеш другите как дигат въздух? Е, това не ще. Три пъти ми удря навътре, е така гони мухите. Ето, снимай се с телефона. Ето, взе. Три пъти ми гони мухите, обаче гледайте какво става. Животно е, човек. Е, така само гонеше мухите отгоре. И три пъти е така дум-дум да ми вземе въдица. Ето, е, гледай, там. Метна, имаш и въдица. Е, що не зебе, нали, затова те викнах, бе, брат. Е, тия къде взимат отгоре са някакви огромни. Мисля, че това е дедо му. Его е, е тия къде правят въртелите. Смей се, смей се. Майко мила, гледай, бе, човек. Нали знаеш, че тия излизат като парцали? Дори и тия по 40-50 санта излизаха като парцали, човек. Много финна материя, много финно го пипам. Едвам. Не. Подводничка си е, брат. Вече колко минути го терора. Човек, 100 Rock & Force е бати кеф. Страх ме е да го натисна. Ще го пипам като струна ще му свира. А? Е, да, давай го и като скъса, какво? Не съм сигурен. Мисля, че е кефал. Няма друго какво да е, ама ще е подводница, брат. Ти знаеш, тия по кило и половина тук ги вадих без проблем. Гле, и те знаеш, че се уморяват. Е, така, гле, изиме за Бога на 300-та секунда. Нека не изпуснеш телефона в водата. Не, ма това, гледай, само набива надолу, па може да не е кефал, бе, човек. Или е трофеен. Я ми поръчай нещо за пиене, че пресъхнах докато го вада, бе. Кенер! Чай да си викна една вода. Абе, лови, бе. Е, какво да лова, бе? Пресъхнах тук. Батко! Аре, бе, братле! Напъвам го. Не е много поне да го видим. Не е много поне да го видим, бе. Не е кефал, бе. А? А какво е? Събираше мухите отгоре. Не е кефал. Ако е кефал, ще е 6 кила. А? Не е сомчева, човек. Събираше е така мухите и мезе. Отгоре на повърхността мезе. В смисъл удари. Какво да е шаранче? Ако е шаран, ще го напълна, не ми дреме, ама. Ако мога да е кефала на живота ми тук. Некоя петичка. Не, ама не се бие като кефал. Той е така на това. Жуп. Давай го, гледай. Глиш какво прави? Не се, гледай, дуп, не се еба. Абе, то даже... Човек, нещо друго ли го изяде? Или това му дойдоха силите? Не, аз не мога го извада, бе, брато. Е, я поръчи ти какво ще ядеш. Ще свири, па ще се умори. Я угаси твоята камера, тая другата. Не е кефал, нали? Не. Давайте, хора, залагайте, пишете долу в коментарите. Какво е според вас? Е, сега е хубаво да пуснеш на лайв в YouTube, ако знаеш как. Яде. Така и така. Стой. Пускаме лайв в YouTube. YouTube, go live. Next. Дръж, момче. Лайв сме. Дръж. Хора, закачих голяма риба. Познайте каква е. От 10 минути съм така. Пиш ли нещо, хората?
Ще напишеш на обратно. Как пишеш на обратно? Е така, а ето. Обърнете камерата, бре. Е, е, такъв е оператор. Оператор, мани си кебабчето тук хората да виждат. Какво да ло? Гладен съм вече. Ма поръчвай. Чакай, може ли едно меню и една вода за мене? Мерси. Хората да гледат какво пишат, на какво ми е ударил. Удари ми на един силикон на Owner Rock & Bait. Без утежнение, тип басовска схема. Човек, какво е това, бе? Аз ще влезе вътре, си поръчам нещо, ти си продължавай. Дай, дай, аз съм лайк. Дай. Не, бе. Е, ама тласка, бе, човек. Тласка, его. В момента, в който го бодна и почва да тласка върха, сеш се. Его. А не, не ми идва да е тежка много риба. Като да не е тежка, чай тук да видят хората. Явиш на обратно ли, бе? Виж какво пише, да. Виж какво пишат на лайфа. Аз съм закачил тук рибата на живота ми, това си поръчва менюто. Некой нещо да иска да му викна. Служебно, фирмата плаща. Which fishing плаща. Пържова искат хората. Каква пържова? Аз съм урът тук риба, риба умът и пържова. То е нека, нека си лови, ние си избереме. Яиш, колко хора са на лайфа? Много. No. Какво пишат? Какво си искат? Кажи ме, брат, си ми приснеш и спуснари от. Хората искат уиски и ракия. Не им се гледа рибо, черпи ги по едно, ай, черпи по едно. Ема питат къде са да идват. А, къщи на водата, село Огняно. Само ние с Румен сме тука, има и жакузи. Не, повечето хора казват, че може да е сом. Е, къв сом бе, брат, отгоре на повърхността за една силикон без утешнение. Сом ли казва? Сом и салата с сира, не знаеш. Сом и вика салата с сира. Чакай, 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 брат. Я бегай, че това отиде в ръба. То легна да спи, аз толкова бавно го вада, че това легна да спи. А, его е. Его е. Не знам какво е. Мога съм го закачил и за гърба. Представяш си, я съм го закачил за гърба, брат. Е, сега ще го пусна пак. Не бе, дай тук, дай тук. Остави тук. Ама какво, за гърба ли съм го закачил? Минимизайна вида. Установихме, Румен каза, че е кефал и явно, че не е закачен където трябва. Защото иначе до сега съм го извадил 300 пъти. Такива ги вадих, сумът и тук. 100% това е станало. Закачил се сигурно за опашката, заради това ми дава толкова зор. Ние пак не смея да го напъна, де? Да. Сигурен ще е клен. Ма колко голем? А там ти шиба тока. И да се приключи последното видео на Twitch Fishing Live. Какво пишат хората, кай да знам. Я задръж малко, я дръж тази въдица да видя какво става тук. Щеше да го фанеш ли? Какво пишат хората? Отивайте, слагайте мезетата и етикетата. Клум! Ма верно мога да е клум. Ела за риба на Спанчевци или на Монтана за штука. Машини, клум, клум, закачка. О, буца, бе, буца. Я да видим. Глед, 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 как се вижда на светлината. Бабушка. Ма такива не ловихме ли, бе, брат? Йо, май, не. Такъв глас. Ей, виж, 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 има, има други под него. Има други под него. Не. Я, ти го кипчоса и така, и така си тук. Добре, аз не мога разбера, що даде толкова отпор, бе, брат. Другите ги извадихме за под 30 секунди всички. Аз не мога разбера какъв е тоя кефал. Той е ял хлор навар. То се е назовил на бел. Стой, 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 стой. Стой, бе. Е, дай го, къде ти го дам? Стой. Его е, его е. Браво, бе, тигър, я. Майко, я дай. Дръж, дръж, дръж. Дръж, че щупи кеп. Човек, в устата е. Чудесен завършек на видеото, вече може да си поръчаме нещо за яде. Доста сериозен бой, такъв бой от кефала съм имал само на Искъра в един вир, където имаше течение. То се оказа як боец. Помисли го за нещо доста по-голямо. Удари на Rockin' Bait, на силиконче, без утежнение. Вечерята ви е сервирана, сър. Вечерята ви е сервирана. Суш. Право десетка. Мати го масата. Кво слеш? Ева да пуснем рибата от листа. Чакай. Кво слеш? Румен умре от срам, матко. Тук ни гледат сервитьорите как го сервирахме на маска. Чайте да си пуснем рибата обратно. Не забравяйте да се абонирате за канала. Си е завета. Зарибихме хиляди хлапета. От баща на син предадена щафета. Истински бъди в свят на ментета. Румбакис, кой спи на дивана? А?
Заслужено. Баш как се трябва. Е, ама май долу на дивана не ти е лошо, а майка? Вярваме. Твичери по всичките ги лове. Вдигайте въдиците горе. Бира риба скара и огньове. Ето че вече кефа знаеш кво е. Твичери по всичките ги лове. Вдигайте въдиците горе. Бира риба скара и огньове. Ето че вече кефа знаеш кво е.